Здравейте! В днешното си видеоклипче реши да ви покажа как да си направите DVD и също така и касетки за DVD за вашите кукли. И нека да започваме. За целта ви трябва една линийка, едно моливче, някакъв картон. Аз ще ползвам този от моето блокче. Толкова е дебел картона. Вече мисля, че изцяло изписано и изрисувано, затова не знам дали ще ползвам още. Но не знам дали изцяло изрисувано. Но аз така иначе си режа от тук. Цветни текста, няма значение какви. Маркер, ако ще ползвате маркер, гумичка, ако ще ползвате молив. Две ножички, една голяма и една малка. Някаква опаковка от нещо, за което искате да вашите DVD, или ако искате да е за Monster High или за ЛПС, Shop. Аз искам да е за Monster High-те ми и за това съм взела това. Всъщност като цяло DVD-то също ще ви трябва това. Някакъв силиконов пистолет. Може да виждате, че е пуснат, но не е. Той е така, сега е пуснат. Да. Аз го изключвам, тъй като сега не го ползвам. И да, това беше всичко за материалите и започваме. Трябва да вземем линейката и да очертаем 4 см от блокчето. Съответно, докато стигнете до 4. Така. Насам е 3 см и насам отново 4 см. В случая няма какво да се колебате. Така, насам правим всъщност една линейка, която отново да е 4 см, една малка линейка. Правим може би по-малко от сантиметър е това, или да, по-малко сантиметър е. Правим една малка линейка. Така. Нещо като книга да стане. 4 см, не, 3 см отново тук. Извинете за шумовете. Така. И отново 4 см. По-удобно ми е. Готово. След като сме направили това, трябва да направим същото. Същото. Само че всъщност сега ще ви покажа. Така. Още едно и по този начин. Така. Добавихме още една от тук. Линейка отсам. Ще добавим за да режем цяло. Една линейка от моите сестра. Както направих. Така. Ето виждате. И сега трябва да направим от другата страна по същия начин, но аз ще направя още една такава линейка и после ще изрежа и ще ви покажа какво се е получило. Всъщност голямата ножичка ще режем, а с малката ще режем и да. Така. Аз го изрязах вече. Честно казвам, доста е сложно, затова ви препоръчвам да извикате някой родител. Въпреки че с голямата ножица беше доста по-лесно, отколкото с някоя друга малка. Така. Сега с силиконови пистолет трябва да залепим, да сложим лепило тук, тук, тук.
да го залепим от тази страна и тук да сложим също лепило по същия начин, както тази страна, но трябва да сложим на това и да залепим. Така ще видите така. След това трябва да отрежем тук. Забравяйте да ви кажа, че ще ви трябва пила, за да изравните краищата. С моливчето трябва да отрежем, да измерим колко искаме да е това, което ще се отваря. Така. Също и копчетата. Ето, избираме тиксо и облепяме този начин. Така. След това залепяме емблемката, но първо трябва да отрежем. Аз искам моята емблемка да е тази. И залепяме. Ето така. Почваме с нашата касетка за DVD-то, което си направихме. И нека да започваме. Пак не трябва картона и същия материал. И чертаем тази схема. Отново я режем. И след като сме го изрязали, изгъваме по линиите. Така. Лепяме по този начин. Аз съм го облепила с такова изкарящо тиксо. Така. След това тук трябва да направим, нали се отваря така, и трябва да направим тук малко с силикона. Вземем и да направим едно кръгче. На малко кръгче да направим. И един диск. Ще ви покажа. По този начин. Така, сега правим диск като отрязване от картона. Взимаме една гума, диска и молива и правим като в Art Attack. Трябва да протупчим диска. По този начин. И сега поставяме така. Така. След това отрязваме от това и с малката ножица трябва да отрежем някаква емблемка, да речем тази, ако се попира така. Да, попира се и ще я изрежем. Така. След това, по принцип, трябва силиконови пистолет, но той в момента не е включен, защото телефона се зарежда. Ще видя какво е останало. Ами почти нищо не е останало. За това ще го залепя с нещо друго. Така. Трябва да се залепи тук. Извинете, тук. Да, всъщност няма значение. Ето тук трябва да се залепи. Така. И нека да го залепим. Хубаво притискам, защото го залепих с обикновено лепило. Така. И да. Взимаме диска. В принцип трябва да се облепи или нещо подобно. И да. Изрязах го това диска и това нещо да има нещо като гроб